Здравейте, драги приятели от нашата група Търсачи на истината. Сега ще ви предоставим нашето снощно участие на 11 май в предаването Полет над нощта с любимия наш водещ Драго Чая. Зрителят ни от Димитровград може би не е имал търпение да изчака, да видим дали е бил търпелив зрителът от София. Вие сте в ефир, София. Ало, добър ден. Добър вечер той. За мен е все едно дали е ден, дали е вечер. Важно е денонощието да е добро. Да, преди малко ни разпадна връзката. Аха. Аз правих пожеланията. Искам да ви кажа нещо, защото тук що казахте за поп-фолка и това изобщо тази култура и младите хора като цяло. Не е само в поп-фолка проблема, в рапа, в изобщо съвременната, каквато и да е музика, американска или каквато и да било, то навсякъде е само разврат, пари, коли, жени, това като цяло ми се струва, че си една голяма чал за всичко, да ви кажа. Това като цяло не са много лоши неща. Колите, парите, жените са си доста хубаво нещо. Има значение обаче как са възпети и каква е естетиката на всичко, което се представя в изкуство. Сега зрителят ни от Димитровград, меката на поп-фолка, се включва. Нека да видим какво ще каже той. Не издържах. След като видях как Драго Чай изключи Ивайло от ефира и как му обясни, че чалгата, парите и колите били някакво хубаво естетично нещо, не можах да издържи и се обадих да го ръчна по неговия начин. Петрич на телефона, здравейте. Здравейте. Слушаме ви в ефир сте. Добър вечер. Обажда се окото от Петрич. Искам да ви поздравя за темата тази вечер. Искам да ви кажа, аз съм доста голям фен на поп-фолка, но мисля, че най-големият му проблем е манипулацията и намесата на извънземни илюминати в стила музика, който показва само убийства на деца и как ядат сърца. Не е приятно, защото на подсъзнателно ниво тези символи работят върху ценностната система на хората. Мисля, че това е най-големият проблем на поп-фолка, който можеше без илюминати и извънземни да бъде един доста ценностен стил музика. Това е, което исках да кажа. Мерси, лека вечер, благодаря ви, който наблюдава. Забавно ми е, че и колегите в апаратната се забавляват. Следващия ни зрител е от село Габър.